Господово царстве всегда, ныне пресно и во веки веков. Твоя благочестивый царя, благоверный царица да поменет, Господово царстве всегда, ныне пресно и во веки веков. Блаженно почивши Господа наша, Сана Николаевича, все войну Божие, плаче на поле брань, за веру освобождено Тества нашего да поменет, Господово царстве всегда, ныне пресно и во веки веков. Блаженно почивши Христом нашим, Антимео, Света Стефани, Патриарха, Кирила, Максима, Богослов, Неофита, Богослов, Тос, Митрополити, Иларона, Макария, Борисова, Бельного, Кремена и Натанаила, да поменет Господово царстве всегда, ныне пресно и во веки веков. Блаженно почивши раб свой, сей архимандрит Амбросия, священник Георгиев, представленный всех служак, послужившего святей в храме сем, титулу, украсителите, благоукрасителите, застава храма сего, служачи, послужившего святей в храме сем, гождавши Божки издей, простоящи святей праздни сей, вас и сей, благочестиві християни, да поменет Господово царстве всегда, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Вярвам, един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. Во имя Отца и Сина и Светия Дух, дивен е Бог в очите на своите свети братя и сестри, в очите на тези, които са му благоугодили. Много са нашите благоугодници Божии. Това го виждаме, че с техните ликове ние украсяваме нашите православни храмове, иконостасите и всичко това, за да ни напомня за техния живот. Едно празнуване на светия е голяма чест и за нас, и за Бога, защото чрез светиите идва спасението за тези, които гинат в неверието. Чрез светиите идва мирът в тези, които са се нарушили духовния мир в себе си. Със светиите идва с техния живот, идва здравето за онези, които имат нужда. Светиите са онези брати и сестри, които чрез техния живот ние се подновяваме подновяваме се за нов живот и ни дава коража
че като гледаме свършика на техния живот, как Бог ги увенчава с венеца на правдата, това е и наша радост, защото всеки един от нас, който вярва и върви по стъпките на Христос Спасителя, се увенчава с този венец. И затова, чрез празнуването на светиите, ние прославяме Бога, защото Бог чрез светиите се прославя, чрез техните дела, защото самите мъченици, преподобно мъченици, светии, всички, които са просияли своята святост, са просияли и са станали такива свети хора, защото Бог е допуснал това и те са повярвали в Него и наистина Бог се проявява чрез тяхната вяра. Защото те самите не са казвали: аз, благодарение на мен, стана това, или аз ще ти помогна, или аз ще направя това, а те са казвали: ако Бог е благословил и с нас, ще стане, само моли се. Така казва и светия апостол Павел, когато го питат кой си, той самият казва: аз съм нищо, аз съм това, което Бог се проявява в мене. Така че днес Светата Православна Църква виждаме, че и от радост от вчера празнуваме паметта на свети великомъченик Георгий Победоносец, който за радост на нашата енория и на нашия град е патронът на този храм, който носи неговото име, пък и светията, който е отреден да бъде закрилник на нашия град, и радостта ни да бъде пълна, защото виждаме, че и с този светия Бог е избрал да бъде най-величественият манастир, може да кажем, на земята в Света гора наш, който носи името Свети великомъченик Георгий. И само ако вникнем много мъничко в неговия живот, ще видим, че той само на 20 годишна възраст толкова обиква Господ, че въпреки, че останал сирак без баща, който баща му бил убит във войната по времето, когато за християнството, за Бога, той бил умъртвен и баща му за вярата. Той остава сам с майка си, която я взима да живее с нея в Палестина. Живеейки там, той се натъква на едни управници по времето на Диоклетиян, който е бил гонител на християните. И тъй като много езичници тогава се молили и нищо не им се сполучавало от техната молитва, и те питали Диоклетиян: защо като техен господар, защо нашите молитви, нашите богове не са чути? И те му казали: не са чути, защото праведните ни смущават. Той питал: кои са праведните? Те казали: праведните са християните. Те се молят на техния Бог и Той ни смущава и не ни дава по нашите молитви, което молим и просим. Тогава Диоклетиян в своята разгневеност и безверие издава указ, в който да бъдат разрушавани храмовете, да бъде изгарана литературата, да бъде унищожавани християните, хвърлени в тъмница, но както знаем, че това не е бил промисълът Божий. И всеки от нас, който вярва в Господ, ще знае, че да се придържаме към думите Му, че скърби ще имате в света, но аз победих света, дързайте, борете се и молете се. С тази вяра живял и свети великомъченик Георгий, който тогава е само на 20 години. 20 години, който пък получил едно голямо звание пълководец в армията и бил християнин и не се страхувал да се опълчи срещу Диоклетиян, който признал, че е християнин и под негово ръководство
освободил всички християни, които били в тъмницата, хвърлени в затвора. И заради това той бива обезглавен. Но ще каже някой, като е бил обезглавен, като е бил мъчен, защо се го нарече победоносец? Защото той е победил смъртта. Победил е смъртта, победил е врага, победил е злото, победил е сатаната, който тържествувал тогава и хората множество повярвали в Негово име. Така че, като имаме предвид свършика на света, свършика на неговия живот, всъщност на свети великомъченик Георги, и само на 20 години каква мъжественост, каква вяра, какво търпение, нека ние самите да си зададем въпроса дали сме готови, въпреки на тези зрели години, ако сега и нас ни подложат на изпитание и да ни заплашат с унищожаване на семействата ни, че ще разрушат храма, ще изгорят литературата, ще бъдат убити духовниците, дали ние сме готови да кажем, ние ще пожертваме всичко за Бога. Така трябва, брати и сестри, винаги да живеем и да празнуваме тези празници на нашите светии, но, както и снощи казах на вечерната служба, че много погрешно разбираме празнуването на празниците на нашите светии, както днес на свети великомъченик Георги, друг път на свети Димитър, света Неделя, света Петка. Хората излизат с тържества. Ако празнуваме празника с пиене, ядене, гощавки, музика, танци, значи ние не празнуваме празник. А защо не се замислим, че ние празнуваме мъченичеството на този човек? Ние празнуваме неговата кончина, неговият живот, неговото житие. Ние празнуваме неговият живот, който е отдал за Бога, за вярата. Значи ние трябва да сме със съкрушено сърце. Радостта ни да бъде само това, че той е овенчан с венеца на правдата и е при Бога. Но ние трябва да празнуваме, както казах, не с пиене, гощавки и танци и веселия, защото така празнуват елените и езичниците. А ние трябва да празнуваме с вяра, идвайки в храма, принасяйки нашите дарове лепта и преди всичко нашето съкрушено сърце, изпълнено с вяра. Това ни прави наистина християни и наистина е богоугодно Богу и празнуването на този светия. Защото днес, на този ден, виждате, че под въздействието на дявола, на сатаната и на слабата вяра на хората, днес през къща имат дома трапези и курбани. И виж как дявола си играе с тях. Не мога да дойда на църква, защото ще готвя курбана. Значи този курбан, за който е обречен, наречен, това нещо, тези хора нещо благодарят. Дали се е спасил от смърт, дали от катастрофа, дали се радва, че има внуче в семейство, какво ли не. Това е радостта. И те не идват в църквата да благодарят на Бога за това благодеяние, което Бог е дарувал, а цялото семейство се втурва да пече курбана, да приготвя фурната, да слагаме масите, да купуваме ядене, пиене и ще мине за така, може и да не мине една свещичка и си тръгва. И тогава светията ще каже: за това ли те спасих, за да се подиграеш с мен, и не дойде да принесеш сърцето си. Аз винаги съм искал да вникнете в тези думи, че Господ не иска вашите голями питки, вашите агнета на църквата или какви ли не. Материалното всеки може да го донесе. Всеки един може да го донесе под въздействието на пари или каквото да било, че има възможност, но никой почти не може да донесе сърцето си, душата и да каже:
аз простих на моите близки, на моите брати и сестри, простих на мъжа ми, простих на децата със съкрушеност и мога да пренеса само един локум. Това е видното, когато човек смири душата си и пренесе пред Бога, пред дверите му самия себе си. Защото човек лесно подава това, което погинва. А материалното гине всеки ден, а душата остава в нас и не кара да се оскверняваме и не кара да вършим неща, които се ни отдалечават от Бога. Затова, брати и сестри, нека празнуването на нашите свети и днес на свети великомъченик Георги ни напомня за неговия живот, за неговото мъченичество, за неговата вяра, макар на неговите много малко 20 години, който не пожалва живота си, нито честа си, нито славата си, а го отдава за Господа, за неговата вяра към Него и затова пък Бог го увенчава с венеца на правдата, който сам Господ казва, че ухо не е чувало и око не е виждало това, което Бог е приготвил за тези, които са му благоугодили. Така че нека по молитвите на днес празнувания свети великомъченик Георги, свети праведни Йов, многострадални, Бог да ни дарува здраве, мъдрост, благодат и да бъдем единни във вярата, защото само любовта и вярата ще спаси човечеството и света. И искам, винаги харесвам тази мъдра приказка на свети Паисий Светогорец, който казва, когато го попитат: Отче, светът се разрушава, вярата е гонена цял живот за хората, християните. Всичко, което се дели на две, става по-слабо и по-малко. И казва свети Паисий Светогорец, има нещо, което когато го разделиш, пък се увеличава. Питали кое, той казва, че това е любовта. Любовта, когато го разделиш с друг, тя не намалява, а тя се увеличава. Той го разделя с друг, с друг, с друг. И ето, любовта обгръща целия свят. И именно тази любов спаси света. Бог под въздействието на любовта му към човека прати своя единороден син, който дойде на земята да изкупи човешките грехове и да ни остави Светия Дух за наш утешител. Така че нека да се опитваме да раздаваме любовта си, за да може да спаси и нас, и тези, които ще почерпят от нея. Предавам ви благословението на Неврокопския митрополит Серафим, аз като негов наместник в тази духовна околия, като ви благопожелава мир и благодат в домовете ви, с призиви и поздрава от Него: Христос воскресе! Воистина воскресе! Всички трябва да али то са места. Dale.